Зад всяка добра кауза стоят хора с големи сърца. Благодарим на всички посланници на Кухня от сърце, каузата на Мебели Виденов, в подкрепа на организациите, които всеки ден се грижат за хора в нужда. Благодарим, че помогнахте доброто да достигне още по-далеч. Кухнята ни беше много необходима. За около 20 души осигуряваме топла храна всеки ден. Всеки ден осигуряваме за 30 души топла храна. Кухнята ни е предвидена за 3 паралелки с ученици от 8, 9 и 10 клас. Новата кухня донесе много уют. Към момента създаде много комфорт. Доста улесни, особено сутрин, когато станат доста хора и всеки иска и кафе, и нещо да си направи, сандвичите. Новата кухня промени ежедневието на всички. Ще бъде разнообразие за децата, защото те могат да излязат от часа по български език и математика, за да развият онези базови умения, които са крайно необходими за нашите деца. Сутрините започват с прием на потребители. Имаме занимания по интереси, социални дейности. Един ден преминава с ежедневни дейности, които има сутрешна група, имат си мероприятия като кафе, пауза и така нататък, в които са заедно. Един ден тук минавам по специален режим. Денят е динамичен, става се много рано. Всяка една от тези 3 паралелки има предвидени часове по готварство и учителя съответно ще си вкарва учениците да провеждат часа, да готвят. Подкрепата на красив жест, който ние от фондацията оценяваме. За мен и за моите колеги е огромна чест, че 100 евро застана за нашата работа. Изключително сме щастливи, че талантливата Дара Екимова реши да даде гласност на нашата клиника. Благодарим! Много се радваме, че господин Александър Кадиев избра да подкрепи нашата институция.